Здравейте, аз съм Маргарита Радулова от Мати. Ние от Мати сме основен партньор в второто издание на Event Pro Forum. За нас е удоволствие да бъдем партньор на това иновативно събитие за втора поредна година. Всички посетители ще имат възможността да се потопят в невероятно изживяване. Участваме в уникална инсталация, която предоставя стимулация на 5 висотива.